И в този малък аспект именно е темата, която повдигате за НИКК. НИКК е един институт-лаборатория на МВР, която има и криминологически профил, но основно прави експертизи по различни видове дела, които са назначени не само по наказателни дела, от различни други органи, от съд, прокуратура, дознател. Има добри лаборатории, някои експерти са много добри, такива експерти има значение само в НИКК, в МВР, има всяка областна дирекция. Има специални такива технически лаборатории. И те провеждат много експертизи ежедневно. Тези въпроси, които поставихте, са свързани основно с ДНК експертизите, които са изключително скъпи. Има такова звено в НИКК, но това е едно много скъпо удоволствие. Наистина изисква огромен разход. Когато не може да се направи своевременно в България и липсва необходимата техника, се плащат такива експертизи в чужбина, както знаете преди няколко дена, дойде експертното заключение по повод убийството на Янаво Борисовата градина. То беше проведено, ако не се лъжа, в една австрийска лаборатория, във всеки случай в чужбина, колкото иска да е това, след като българските ни колеги не са могли да се справят с този въпрос. Това е проблема с НИКК, че няма финансиране, няма хора и няма добри условия за работа на тези експерти, макар че повечето от тях перфектно работят, особено за почеркови експертизи, няма никакъв проблем да дактилоскопни експертизи си ги правят, но тези по-скъпите са проблеми. Но така ли е, че голямата тема е реформата на съдебната експертиза в аспекта на реформа на съдебната система като цяло. Добре, колега ти. Да продължим нататък. Аз разбирам, че влизаме в един, така, в един парадоксален дискурс, нека наречен на тема на разговора. От една страна всички се оплакват и критикуват МВР за високия бюджет. От друга страна, МВР казва, проблемите в обществото, които ние трябва да решаваме, се дължат на най-вече на липса на ресурс, човешки ресурс, което означава и пари, и директно липса на пари. Но това е, колкото разбира, трудно може да вечна тема. Която има във всяка държава, между другото. Да минем нататък, ако искате, говорим за политика, да говорим за избори. За изборните нарушения. Аз ще ви върна към едно участие в една дискусия, организирана от Институт за развитие на публичната среда на съвсем наскоро, в началото на или в края на миналата година беше. На тази дискусия вие поставихте някакво акцента в своето изказване. Едно от нещата, които казахте, че всеки един от сигналите за нарушения са били проверени и е бил върнат отговор до жалбоподателите за това на какъв етап е разследването и проверката. Моя въпрос е дали може да представите някаква обобщена информация, толкова и толкова нарушения, такива и такива наказания са наложени, какви мерки според вас също така трябва да се предприемат. Това е общата тема, но все пак може да кажете нещо в тази посока. Значи, за какви нарушения става дума, в какъв мащаб са горе-долу тези нарушения, какви санкции са били наложени, какви наказания са били наложени и какво вие лично смятате, че трябва да бъде подобрено по изборния закон, по изборния кодекс, с цел да се намалят тези нарушения през 2013 година, през тези парламентарни избори години. Темата за изборните нарушения пак не е само тема на МВР. Аз и в двете участия, които съм имал, също съм си позволявал да коментирам само допирните точки с работата на вътрешното министерство. Аз конкретни цифри в момента не мога да ви кажа като обобщена информация, макар че мога да ги получа от една наша дирекция. Ние тогава сключихме споразумение с неправителствен сектор, създадохме специален щаб, проведохме обучение в цялата страна на по двама дознатели от всяка областна дирекция по една методика, която създадохме специална, защото изборните нарушения, освен всичко друго, освен административно нарушение, много често покриват и състав на престъпления. Има специални раздели от наказателния кодекс, който се нарича престъпление против политическите права на гражданите, включително и срещу избирателното право. Детално анализирахме съставите на наказателния кодекс, дали има нужда от подобрение на някои текстове от НК, дали процедурата по НПК позволява нали, ефективно МВР да противодейства и прокуратурата на престъпления, свързани с избирателни нарушения. И абсолютно по всеки сигнал, който беше подаден от територията на цялата страна, било на електронната линия, която бяхме изградили, телефонна линия, която бяхме изградили в писмен вид, абсолютно по всеки сигнал се реагира мигновено. Разбира се, много често попадахме в ситуация на политически спекулации. Специално мога да ви кажа няколко сигнал от Югозападна България, Бобов-Долско, Бобошево, Варна. Много често се оказва, че тези сигнали са неоснователни или пък се опитват да вплетат МВР в някаква политическа интрига, недоволни политически сили срещу други политически сили.
Разбира се, има и проведени доста досъдебни производства с конкретни резултати, включително и осъдителни присъди, но конкретната бройка в момента не мога да ви я кажа. Тя беше систематизирана всяка седмица от Върховна касационна прокуратура, събираща цялата информация от МВР и от прокуратурите под ръководството на заместник главен прокурор господин Валерий Първанов. Така че, каквото можеше да се направи като разследване, беше направено. Освен всичко друго, това си беше едно мащабно охранително мероприятие. Аз мисля, че колегите от охранителна полиция успяха да се справят с това предизвикателство по провеждането на изборите, но по отношение на изборите аз си позволих да коментирам две неща на тази дискусия, които имат пряко отношение към МВР. Единият проблем беше свързан с това, че се оказа, че немалко български граждани, независимо от това какъв произход имат, се оказаха без лични документи. Стотици в някои населени места, като например в Кюстендил. Просто защото за да си получат лична карта, трябваше да имат постоянен адрес. За да имат постоянен адрес, обаче законодателството изискваше да представят документ за собственост, т.е. нотариален акт на недвижим имот, или пък писмен договор за наем. Тия хора нито имат документи за собственост, основно от ромски происход, а пък договор за наем изобщо беше немислим. И какъв магиосен кръг се получава. Не няма постоянна адреса в служба ГРАО, отива в РПУ-то, не може да му се издели лична карта. Не може да му се издели лична карта, той не може да упражни своя избирателно право. Или активно, или пасивно. Даже ако иска да се кандидатира за кмет, за общински съветник, той не може да се кандидатира. Това е голям проблем, или поне беше голям проблем, защото доколкото си спомням, преди две седмици законът е променен в това отношение, законът за гражданската регистрация, но той е прямо до МВР, защото на тия хора не могат да им се дадат лични карти и се оказа, че в България циркулират анонимни граждани. Хора без документ за самоличност, са всички посещат това последици. Той не може да си получава и помощи от социалното осигуряване, той не може да гласува, не може да ползва услугите на данъчната администрация. Това апелирах тогава и мисля, че дори с участието на наши експерти в Народното събрание, законът е променен, просто трябва да проверя в Държавен вестник. Това е темата за така наречените забранителни списъци. Не, това е темата за това, че има хора без лични документи. И те не могат да гласуват, без да са в никакви списъци. Той просто го няма, да. Той не фигурира никъде, разбирате ли? В гражданската регистрация на населението. Т.е. той дори не е имал и ЕГН, не е имал и акт за раждане, така ли? Дори да имал стар личен документ, той нов не можеше да се извади. Така че по някакъв стар личен документ може да има ЕГН, може да има всичко. Тогава не се е изисквало да има нотариален акт, когато съм издавал и старата лична карта преди 10 години. Но той нова не може да се извади. Старата му става невалидна и той не може и да гласува. Но така или иначе стигаме до тази тема. Това са, може би, под множество на всички хора, които са били лишени заслужено или незаслужено от правото да гласуват, от техните активни и пасивни избирателни права. Да минем, ако искате, към забранителните списъци. Аз проследих внимателно дискусията и общо взето останах с впечатление, че не съществува механизъм, който да определи актуалния, настоящия адрес и така нататък. Тоест, въпреки кореспонденцията до посочната и подавана информация между МВР и служба ГРАО, на практика служители на ГРАО признаха на същата тази дискусия, на която нали, ви присъствах тогава, че няма как това нещо да бъде технически установено, така че да може да бъде, може да бъде издадено, той да бъде извадено този списък и така нататък. Но въпреки това пък нищо не попречи да се издадат такива удостоверения, нали, да се потвърди правото на кандидатите за президент и вице-президент, които да било те, не да участват в изборите. Тоест, вие казвате, че трябва да се изчисти този въпрос с забранителните списъци. Трябва да се изчисти. Какво смятате, че трябва да се направи? Как мислите, че може да бъде решен? Съжаление, господин Генов и до ден днешен, макар че заместил господин Цветанов по време на избирателната кампания, месец и половина почти не се видяхме с него, изключение на вечеря с шефа на Secret Service. И до ден днешен не ми е много ясно на мен. Голям интерес, който проявявам, а и любопитство много често, чисто такова вътрешно любопитство, къде точно е проблема с тия забранителни списъци? Откъде се генерира този проблем? Макар че конкретният термин не е забранителни списъци, в избирателния кодекс е някакъв друг. Така се наложи в публичното пространство. От
Къде се генерира това нещо? Това се появи проблем по един от видовете избори, това е за местните избори, където имаше изискване за уседналост. Само там се появи този проблем. Уседналост беше 4 месеца или 6 месеца, сега не мога да си спомня точно каква беше причината. Това за президентските избори нямаше такова изискване. Там тема с забранителни списъци няма. До последния момент, до месец май, ако не се лъжа, се променяха законите. Конституционният съд отмени едни текстове за уседналост, други остави в сила. Въпросът е, че различни хора попадат в списъци, които не им правят, дават право да гласуват. И аз, доколкото разбрах, и някои депутати дори се оказали в такава ситуация. И за всеки отделно, като се зарови човек да потърси защо това се е получило, има най-различни житейски ситуации. Сега не искам отново да прехвърлям, нали, отговорността към службата, която изготвя тези списъци, която не е към МВР, тя е към МРРБ. Ако правите интервю там, също го задайте този въпрос. Тук се събирахме няколко пъти, ходихме и там, да видим къде е този проблем, че хора без основание всъщност са лишени от право да гласуват. Макар че ако се заробим във всеки конкретен случай, винаги ще намерим някаква формална причина той да попадне в някакъв такъв списък. Но в същото време си давам сметка, че това не е просто обикновено право човешко. Това е право избирателно, политическо, гарантирано на ниво конституция и международни актове. Така че, ако наистина има такъв проблем с огромна бройка на хора, които нямат право да гласуват, този въпрос трябва да намери някакво категорично решение. Ако формално погледнато всеки е прав за себе си, ГРАО, нали, служба БДС и така нататък, в крайна сметка при следващите избори, ако има такова изискване за уседналост, много внимателно закон, ако е написан, но много преди самата дата за избори, всеки човек, който е попаднал в такъв избирателен, в такъв забранителен списък, ако го наречем, да бъде уведомен и разяснено, че е в такъв списък. Това за мен е единственото решение на този етап. И ако той неправилно е включен в такъв списък, да се намери веднага бърза реакция на служби ГРАО, защото все пак гражданска регистрация по общини, в служби ГРАО, в общински служби, да бъде коригирана тая грешка, защото наготово се взимат тия списъци от служба ГРАО, в крайна сметка, които са към общините. Много често има незаинтересованост на гражданите. Тук можем да опрем и до друга голяма тема, за понятията постоянен и настоящ адрес, които някакси последните 10 години ги възприемат като нещо нормално, но може би трябва да се замислим дали са добре дефинирани, дали е необходимо да ги имаме, защото много хора дори в момента не знаят какъв е постоянен и настоящ адрес, още боравят с стари термини за местожителство, което беше отменено още от президента Желев преди повече от 20 години. Но наистина, ако има такива списъци, които забраняват на хората да гласуват много преди изборите, а не в последния момент, защото миналата година в последния момент се приеха законите, между другото. Много преди изборите трябва всеки човек да знае, че е в такъв списък, максимално улеснено, чрез интернет, дори ако трябва всеки да може да го види, да може своевременно да си коригира тази грешка. Защото това, което вие споменахте между първи и втори тур, да се издаваха някакви удостоверения на хора, които така ли не са в някакъв забранителен списък, не знам дали това беше някакво много добро решение, макар че това не е моя тема, но знам, че госпожа Антоанета Цонова предложи нещо подобно между първи и втори тур. Изведнъж излезе, че на някой му е издадено такова удостоверение, на друг не му е издадено, защото не е знаел, пък след това може да се окаже, че той наистина не е трябвало да гласува, изобщо може да стане пълна каша и се обжалване след това на изборните резултати. Просто решаването на проблема трябва задължително да се измести много по-напред от датата за изборите и този въпрос при следващи избирателни кампании категорично трябва да намери своето решение. Това кореспондира с други ваши думи, свързани с така, в подкрепа по-скоро на регистър на избирателите. С условието, че има детайли, които са важни според вас, може би да развиете и тази тема сега за този регистър. Смятате ли, че е необходимо, че е разумно? Давайте малко се колебая по тази тема, както и с въпроса за СРС-ът. Това беше последния въпрос. Това е тема, която винаги съм имал колебание. Много чести политически сили, и ВМРО и други, зад времето са предлагали активно гражданите да се регистрират тогава, когато искат да гласуват. Има такива практики тук там в Европа. Обаче, тук наистина детайлите са важни и по-скоро съм дори скептично настроен към такава
идея, защото наистина може да има, сега не знам дали говорим за едно и също нещо, да има регистър на избиратели, които активно са се регистрирали с желание да гласуват. Това е възможно да се направи. Тогава няма да имаме проблем с забранителни списъци, както и с точния брой на живещи в България. Нали? Процент избирателна активност, който е пожелал предварително и се е заявил да гласува. Обаче все пак това според мен по-скоро ще стимулира избирателна пасивност. Това не е добре за едно демократично общество и демократичен процес. И колкото по-малко пречки създаваме пред избирателите да гласуват, толкова по-добре за зрелостта на гражданското общество. Другото, което казвате, регистър на избирателите, той по какво ще се отличава от регистрите, които се съхраняват в служба ГРАО? Ако са добри регистрите на служба ГРАО, много нали, добри, които казват колко са лицата, които са навършили 18 годишна възраст на територията на България, нали, и живеят на територията на България, дори да има изискване за уседналост, тогава няма нужда от регистър на избирателите, нали така? Конституционно право. Разговорът беше в посока динамичен списък. Нали? Аз се регистрирам, но ако той не се е регистрирал и отиде в деня на изборите, това не отнема, не го лишава от правото му да гласува в деня на изборите. И тогава какъв е смисъл от тази диференциация? Така не е, че мина темата, вече не е актуална в момента. Просто исках да чуя някакво разширено така ваше тълкование в тази посока за някаква форма на регистрация на избирателите. Аз честно казвам, не съм много голям капацитет по избирателния кодекс и по избори. Има си цяла администрация, нали, която се занимава с това, но тук трябва много внимателно да се пипа. Това е проблем на конституции, на международни стандарти. Иначе това е от темите, която е архиважна. Нали? Дори другите теми са много по-малко важни. Темата за избиране на представителна власт, общинска, държавна, обществена представителна власт е изключително важна. И колкото по-малко пречки има пред гражданите и то, което е по-важно да вземат свое информирано решение за това, кого избират, толкова по-добре за държавата. Даже не само правото да избираш, а да избираш информирано. Това е много важно, да избираш информирано. Т.е. съзнателно да си дадеш гласа, а не според това дали някой ти е платил 5 или 10 лева или 20 лева. Защото това изкривява и всичко тук. Няма да говорим. Само се включа с един чисто процедурен въпрос. Как стане? Ние много пресрочихме времето. Ще имаме ли 3 часа на следващата среща, така че? Добре. Може да завършим. Компромис с ценностите ли е употребата на СРС при противодействие на изборните нарушения и престъпления? Все още истина това мнение. Тук не е въпрос толкова за ценности, колкото за изкушения. Няма предвид интуито персона някакво разсъждение. И пак ще си кажа, че съм резервиран към такава идея, макар че видях, че тя е горещо препоръчена от мисията на ОССЕ. Не знам дали сте чели препоръките. Сега, може би, всеки ще каже да, щом има престъпление, да го направим тежко, т.е. да се предвижда наказание над 5 години лишаване от свобода и да дадем възможност да се подслушва. Но, как да ви кажа, когато става дума за политически дебат, политическа ситуация, напрегната точно преди избори, предизборна обстановка, да се впуска и арсенала на СРС за разследване на престъпление срещу избирателното право, според мен е по-скоро и му би имало негативен ефект. И то не за друго, защото винаги, абсолютно съм сигурен в това, винаги ще има обвинение, че някой злоупотребява, за да подслушва някого, а всъщност може да се окаже, че няма нагласяване на изборни резултати, когато подслушваш някого, а има просто политическа агитация. Тоест, дори МВР да не е злоупотребило и прокуратурата, защото аз съм убеден, че те не биха злоупотребили с една такава възможност, която в момента липсва в НПК, но дори да не са злоупотребили, винаги политически опонент може да те атакува да каже да, управляващите в момента си позволяват да подслушват точно в разгара на една предизборна борба. Да, липсата на СРС така доста затруднява прокуратурата, следствието и дознателите да разкриват престъпления, да ги разследват и да ги наказват. Това е нещо като обикновения подкуп, защото изборния подкуп е същата работа, нали? Само че с други средства. Подкуп много трудно се доказва, защото са заинтересовани двете страни. Няма веществено доказателство, което да го покажеш пред съда, нали? Пред сетивата му и той да постанови осъдителна присъда веднага. СРС-тата биха били много мощен инструмент. Но в същото време, все пак, пак казвам, това е предизборна борба, може някой да се изкуши
И според мен трябва много да се внимава, когато се променя НПК в този смисъл, т.е. когато се завиши наказанието за престъпление срещу избирателното право на 5 години, което автоматично ми позволило използването на специално разузнавателно средство. Може би не съм докрай компетентен по това, но на правна комисия, когато се обсъждат такива промени, те са препоръчени между другото от мисията на ОССЕ, аз бих си изказал мнението съвсем непартийно, неполитическо, защото нали, всеки може да се озове в ролята на управляващ, на опозиция, точно когато се провежда гореща изборна кампания. По-добре да видим какви са другите проблеми в момента на наказателното правосъдие, правораздаване, което става дума за наказателни дела с предмет избирателни нарушения, да видим дали можем да отстраним другите проблеми. Па вече най-накрая, ако наистина това е единственото разковниче, което може да помогне на този процес, нека да го направим, но много внимателно и много деликатно, да не се стигне на някаква друга крайност. Добре. Нека така плавно преминахме до следващата тема, която е свързана с акта и цифровите права. Сигурно сте запознат с дебатите, които бяха много разгорещени и протестите, които бяха срещу приемането на това международно споразумение в България, против фалшифицирането. Въобще не съм запознал, наистина съм запознат. Първият въпрос е, от тук от там се чува информация, че МВР разполага с стационарни, с мобилни камери, с които, например, се засичат нарушения в правилника за движение, закона за движение по пътищата, нали така? Да. Тези камери и други престъпления, предполагам, тези камери, може ли МВР да гарантира, че не се нарушават личните права на гражданите и въобще каква публична информация ние може да получим за тях? Да. Дали МВР има достатъчно ресурс да гледа всички записи или по някакъв начин избирателно ползва записите. Другото е дали на МВР реално му трябва такъв закон като акта и пречи му това, че липсва такъв закон да преследва нарушения на интелектуалната собственост, авторското право, сродните права, фалшификацията на стоки и така нататък. Това са свързани въпроси. Не знам как да ги разделя, ако искам. Да, свързани въпроси, а темата е толкова обширна. Навсякъде по Европа в момента знаем, не само в Европа, че е този дебат. Ние като МВР веднъж си изпатихме с такъв дебат, не знам ли си спомняте. Края на 2009 година предложихме да променяваме закона за електронните съобщения. Не по тази тема, по друга беше, но... По-много е, защото идвам. Трябва да отчетем нещо като грешка. То от най-големите грешки. Това беше грешката ЗЕС от края на 2009 година. Един дебат, който не трябваше изобщо да провокираме. Но отчетохме нашата невъзможност да убедим гражданското общество до край. Защо трябва това да се направи? Ние като политическо ръководство сами си дадох сметка, че това е грешка и оттеглихме, макар и не законопроекта, това наше желание в парламентарна зала, за да не се допуска до пряк достъп на МВР до системата данни на мобилните оператори, които са в България, са изцяло частни. Но темата за акта също не се чувствам достатъчно компетентен по тази тема. Във всеки случай, едва ли липсата на такъв закон, то над национален нормативен акт, ще попречи много на националните полиции, а и над национални полицейски структури за противодействие на престъпни прояви, макар че тук, доколкото разбира, става дума само за нарушение на авторски права и търговски марки, нали така? Да, става дума за предмета на самото споразумение, което е ограничено от тези неща. Не смятам, че колегите в момента имат големи проблеми при... Доколкото разбирам, дори националната правна уредба в това отношение е доста качествена, добре разработена и едва ли такъв наднационален акт нещо ще надгринат нашите необходимости и нужди. А това, което питахте за камерите по магистрали, по улици и по други точки за видеонаблюдение, това е нещо, което най-лесно ми е да кажа, го срещаме във всеки европейски град, където ходим на посещение първото нещо, което ни водят в Рим, Лондон, Баку, където и да било. Това са супермодерни системи за видеонаблюдение на възлови места, както и на трафик по улици, по пътища и по магистрали. Тук не виждам някакво опасение за гражданите.
или някакъв прекомерен Big Brother. Всичко е на много законова основа и най-важно е, че гражданите са информирани. То преди години и половина по един холандски проект беше променен български закон за движение по пътищата, който позволи така нареченият електронен фиш със стационарни и мобилни записващи устройства, но пак ви казвам за конкретни цели все пак за движението по пътищата, нали, не за нещо друго да бъдат ползвани тези нормативни актове, така че тези нормативни актове са много добре разписани то на ниво закон, т.е. нещо, което е преминало през Народното събрание и е обнародвано в Държавен вестник. Това е най-важно, т.е. има дебат, има, може да го прочетеш, да видиш какви са гаранциите, какви са камерите, колко време се съхраняват записите, как се уведомяват гражданите, какви са последиците, административни или наказателни, за това, когато си заснет с такава камера. Системите за видеонаблюдение по градовете, големите в страната, между другото също са много интересна тема. За съжаление, не навсякъде политиката е една и съща, според мен трябва да се уеднакви. А именно, това е основният ангажимент на общинските власти. Общините дори го финансират, собственост на общините. Много често наблюдават от общински служители системите за видеонаблюдение, центъра за видеонаблюдение. Обаче пък и МВР се ползва от тях много често. Основно за охрана на обществения ред, понякога и за издирване на престъпници. Този подход трябва да се уеднакви, защото в някои градове имаме проблем с тези системи за видеонаблюдение. Той е чисто юридически. Не се знае кой го изградил, каква е стойността, какви са отношенията с МВР и най-вече кой плаща след това за самата система. Ще ви дам един пример, може да се поинтересувате в този интересен град за вас, град Варна, където има огромен проблем с системата за видеонаблюдение, защото не се знае кой ще я плаща, тя не е доразплатена и иска пари от МВР, а никой не е поемал ангажимент от МВР да я доплаща тази система. В общината няма пари да иска да изплати. Поръчка. Някакъв. Имало е поръчка, австрийска ли каква компания изградила системата за видеонаблюдение на Варна, обаче тя не е доразплатена. И по тази причина от общината, от общинския съвет. И се дължат още няколко милиона лева, тук получаваме всяка седмица някакви гневни писма от фирмата изпълнител. Това всъщност е част от този проблем, който ви казах, че трябва да има унифициран подход в цялата страна, за да е ясно кой изгражда тези системи, на какви основания, кой ги плаща, кой ги поддържа и какво е взаимоотношението общински власти, полиция. За да е много ясно да няма спорове в бъдеще. Тук в София, други градове, работи добре тази система. Най-важно е, че гражданите са много добре информирани, къде са точките, какви са последиците. Мисля, че в това отношение няма проблем. А и такава е детенцията в цяла Европа и в целия свят. А какво представляват мобилните камери? Това са същите като стационарните камери. Не знам, не може да нямате познати, които да са заснети да са нарушения на ПТП и с такава примерни граждани. Мобилна камера, т.е. не само на една точка някъде фиксирана, но с автомобил на полицията са заснели нарушения на закона за движение по пътищата. Аз поне имам някои такива познати. Разбира се, там системата за електронния фиш е предвидила един бонус, ако пътиш без да обжалваш, да се редуцира размера на глобата с около 30% и доста хора го правят. Това е обвързано обаче от темата за нарушенията по пътищата, намаляване на травматизма и на жертвите. Ами то това ни беше за нас последната тема, ако искате с нея да продължим за закон за движение по пътищата. И да приключим да приключим. Маличко, добре. Добре, закон за движение по пътищата. Да, само вас зависи наистина. В момента, който кажете, няма време, спираме. Така. Трябва ли да се увеличава максимално разрешената скорост за движение по магистралите на 140 км в час? Ще се увеличи ли смъртността от катастрофи, ако стане това? Премиера Борисов каза, че 140 км в час е прилична икономична скорост, а пък, доколкото знам, има писмо подписано от МВР, че не се препоръчва такова увеличение. Значи, аз също смятам, че тук не е проблема в това дали са 120 или 140 км, то е обозначено в тая промяна. Това, между другото, не е закон за движение на пътищата. Това е закон за пътищата, друг закон. И то не навсякъде. Разбира се, там закон е записан по определен начин, къде ще бъдат разрешени 140 км в час. И другото нещо, което е по-важно, рекламните пана, на какво отстояние от пътя да бъдат поставени.
Това е същата промяна в закона за пътища. Да, те са тук няма. Не смятам, че това е проблема и според мен тук увеличаването на скоростта на 140 няма да попречи на гражданите, нито пък ще застраши така безопасността на движение по пътищата. Много други са по-важните проблеми и много по-големи са те, отколкото това, което пак казваме фиксирано само за определени пътни магистрали. Но тъй като говорим за безопасността на движение по пътищата, искам пак да ви кажа една цифра, без необходимо за самоизтъкване. 2010 година, 2011, 2012 смъртността и травматизма по пътищата, в българските пътища е намалява повече от два пъти. Не знам дали си давате сметка за какво става дума. Ако преди това, 2009-2008, назад времето имало над 1300 загинали по пътищата годишно, сега за последните две години цифрата е под 700. Все пак никой не може да отрече, че това е много сериозен спад. Дори европейските експерти, които идват тук на срещите, много да зададат този въпрос, много се интересуват как е постигнато това нещо. Не искам да кажа, че това е постигнато само благодарение на МВР. Тук има най-различна комбинация от фактори, но наистина в контекста на една европейска политика за намаляване на жертвите по пътищата, това е една впечатляваща цифра. Защото в момента смъртността по пътищата в България, за 2011 година говоря, както и травматизма, е съпоставима с 68 година. Можете ли да си представите тогава колко автомобила има в България и колко в момента има? Това е за 2011, да. Да, за 2011. Пак казах, това не е заслуга само на МВР, но бих казал, че до голяма степен е заслуга и на МВР, което може да означава в по-добри нормативни актове, които са разработени в тази сфера, разбира се, не само от МВР. Това е генерален проблем за пътищата в страната. Второ, техниката за констатиране на нарушения. Трето, административно-наказателната политика на полицията. Това са факторите, които според мен имат значение за намаляване на смъртността и травматизма по пътищата. Разбира се, има извънведомствени фактори, които в никакъв случай не биват отричани. Това е подобряването на пътната мрежа, естествено. Това е много важно нещо. Осъвременяване на автомобилния парк и друго нещо, което изобщо не искам да подценявам, е много добра и правилна медийна политика, която е съвкупност от частен сектор, от държавен, от общински сектор. Направиха се няколко много качествени кампании с медиите, знаете, с гласовете на известни артисти, на публични фигури, на спортисти, много добре подбрани, така много качествено, кратки, но синтезирани с ясни послания в централни времена, точно преди новините. Много хора ги слушат, това също изиграва с огромна роля и тук, ролята и на неправителствения сектор, както и на медиите, беше много голяма, така че най-ярките цифри, с които МВР може да се похвали за последните две години, защото това е все пак цифра, която е абсолютно обективна. Тук няма никаква манипулация с полицейската статистика. Това е двукратното намешаване на смъртността и на травматизма по пътищата. Да, 700 човешки живота пак е много, но все пак намаляването с повече от два пъти все пак е значителна цифра. Вие със сигурност сте запознат с тези промени в закона. Как ще се отразят те? Имате ли идея? Увеличаването на максимална скорост 140 км в час, сигурен съм, че няма да увеличи смъртността и травматизма по пътищата. Вътре има други неща, като въвеждане на понятие скоростен път, ограничения за правата младите и новите шофьори. Сега аз не съм сигурен кое ще влезе, защото чух, че някои неща са отпаднали. Прави се разлика между стари и нови магистрали, също не ми е много ясно за какво става дума. В цялост смисъл, не само тази максимална скорост, защото очевидно, че хората и в момента карат с по-висока скорост, на прав участък едва ли е толкова опасно. Но по принцип имате ли мнение за тези промени? Цялостно как се отразва, защото аз четах, за съжаление, тук съм забравил да си прекопирам, че е имало писмо с вашия подпис от МВР, което е имало възражение. Съгласувателната процедура, вероятно. Да. Това, ако е само за 140 км, защото това е закон за пътищата, който, пак казах, е разработен от друго министерство. Това не е закон за движение на пътищата. Това е за това какво означава път, как се строи път, на какво отстояние са рекламите от пътното платно. Това е също много важна промяна. Дали тя отклонява вниманието на шофьора и колко често е причина за пътно-транспортно происшествие. Тъй като няма така широк поглед върху закона за пътищата и промените, които се предлагат, поне в аспекта скорост,
140 км в час, не виждам никакъв проблем. Аз четах и нещо за ограничение на правата младите и новите шофьори. Ами, имаме много качествено аналитично звено по тази тема тук в Министерството и имаме специален сектор в една наша дирекция. Ако не възразявате, бих ви направил контакт, дори интервю бихте си направили с много качествени наши служители по линия на КАД и то дългогодишни, някой пред пенсионна възраст, които могат да видят точните статистики съвсем обективно да ви кажат какви са според тях. Ами добре, нека да приключим може би с това, все пак обстановката, пътната, нарушенията по пътищата, инцидентите по пътищата и включително загиналите хора по пътищата са пряко свързани, поне в моите разбирания, с строгостта и адекватността на санкциите за нарушителите. И с корупцията на пътните. Тя пък зависи от корупцията на пътните полицаи. Какво прави МВР в тази посока? Намалява ли тази тенденция? Нали, въпросите, какви бяха, какво ще правим сега, какво работиш, нали, вас, примерно, Дончев, министър Дончев, нали, се похвали, че го били губили, вас спирали ли са ли, какво правим време нали, за корупцията в КАТ? Да, значи, мога да кажа, че по линия на вътрешна сигурност има две групи служители, които са най-често обект на проверки, а и на арести и предприемане на дисциплинарни и наказателни мерки за последните две години. Това са по линия на гранична полиция и по линия на КАТ, така че в това отношение, между другото, предстои и другата седмица също да има новини в това отношение, много сериозни. Абсолютно безкомпромисен е министър Цветанов, поени като членове на политически кабинет, професионалното ръководство също с всякакви корупционни прояви на служители на пътя. Разбира се, това състояние не е изкоренено, но тук е въпросът за санкциите, обаче, който поставят също е важен. Не винаги прекомерната санкция, изключителната санкция ще доведе до намаляване на нарушението по пътищата. Трябва да се търси много, много внимателния баланс. Понякога една по-малка санкция, разбира се, съответното нарушение може да има много по-силен ефект, отколкото определянето на изключителни санкции в същото време, както обикновено се получава. След това административно наказващия орган да се окаже в лабиринтите на невъзможността да връчи призовките, да връчи съобщенията, да се задвижи цялата административна наказателна процедура, особено с връчването на призовки, което е огромен проблем, включително и при електронните фишове, и накрая да се окаже, че повече от 50% от съставените актове за нарушение да се довели до някаква санкция. Тоест по-добре така да дозираме размера на санкцията, но тя да бъде неотменима, отколкото да завишаваме размерите на санкциите, а в крайна сметка да потълваме преди процедури, които да не ни дават възможност да налагаме ефективни наказания. Може би това е знак, да включим, че спре камерата. Ех, колеги, искате да питате.